Анализите посочват, че около 60% от замърсяването на въздуха идва от движението на автомобили, а около 40% от битовото горене. Разбира се, през зимата основно е битовото горене, но ние сме длъжни и предприемаме мерки, каквито са възможни по всички линии. Затова при разговор за това да има по-строг контрол върху замърсяването от автомобили с СДВР и с господин Тенев, началника на пътна полиция, стигнахме до извода, че КАТ могат да извършват тази дейност, ако имат достатъчно уреди. И затова Столичната община пое ангажимента и ние закупихме 7 газ-анализатори, които предоставихме на пътна полиция, за да може да не се допускат автомобили, които не отговарят на по технически изисквания, на изискванията за замърсяване на въздуха. Ние направихме едно измерване през месец септември с испанска лаборатория и се показа, че само около 6,5% от автомобилите в София, които бяха измерени, замърсяват въздуха, т.е. имат замърсяване над допустимите норми, но пък тези автомобили замърсяват една четвърт, допринасят за една четвърт от замърсяването. Така че очевидно това е важна задача. Очакваме и по-строг контрол и при техническите прегледи, при пунктовете за технически прегледи на автомобили, така че да можем да всички да имаме разбирането, че чистотата на въздуха зависи от всички нас. Какво караме, как се отопляваме, а пък ние институциите да работим заедно и за контрол, и за осигуряване на измерването. И последно да кажа, че вчера предложихме, господин Тенев се съгласи, в рамките на един месец да дадем възможност, т.е. КАТ да дадат възможност на шофьори, които имат желание да си проверят без санкции, просто да си проверят нивата на замърсяване от автомобилите, защото целта е не да санкционираме, а целта е да призовем всички да не допускаме замърсяване, което е над норми. Стойността на тези газомери е около 70 000 лева общо. Това са средства от бюджета на Столичната община. Това може би е първата крачка в една посока, която трябва да бъде направена и в останалите места, в които има. Разбрах, че има 28 пункта в страната. Доколкото по оперативна програма Околна среда в момента не е допустима подобен тип дейност, аз ще проговарям с комисията и ще се опитам да намеря финансиране, така че и останалите пунктове да има проект, по който да могат да бъдат закупени такива газ-анализатори, защото е ясно, че само в София е добър старт, но ако не го направим в цялата страна, то няма да има необходимият ефект. Това е една добра първа стъпка. При всички положения трябва да следват и следващите, т.е. пунктовете за технически преглед, сервизите, контрола върху сервизите, контрола по пътищата, ако щете, така че да може да се преборим с един от двата най-големи замърсителя на въздуха. Знаете, че от самото начало това е приоритет на Министерството на околната среда и водите. Пътният трафик е единият източник, битовото отопление е другия, така че ние трябва успоредно да работим и с двете. Аз много се радвам, че работим много добре с Столична община и тази прекрасна инициатива, която се реализира днес тук, се надявам в рамките на до края на тази или началото на следващата да бъде реализирана и в цялата страна. То зависи от общините, но доколкото общините имат силно ограничен ресурс, аз ще преговарям с комисията МВР да може да бъде бенефициент по оперативна програма и да се отпуснат средства, така че държавата да закупи на МВР, т.е. да осигури средствата по оперативна програма Околна среда, така че те да могат да си закупят необходимото количество газ-анализатори за всичките останали 27 пункта в страната области, за да може контрол да бъде навсякъде. Така че няма да оставим общините. Разбира се, ако някой от тях иска да последва софийският пример, ще е много добре, но ние ще се постараем да осигуриме за всичките 27 пункта тези анализатори.